Откъс от българи от старо време. Копривчица няма плодовита земя. Само камъни, пясък и глина. Но като се види по причина на тая неблагодатна и сиромашка почва, Копривчица е едно от най-живите и от най-деятелните села. Нейната безплодна земя, която изисква големи трудове и изобилен пот, не е допуснала човеците да потънат в сънливата азиатска бездеятелност, но напротив, водила ги е постоянно към силната воля, към енергията и към постоянния труд и е създала из тях деятелни промишленици и многополезни мислители. Гигантските планини със своите голи върхове, със своите гористи поли, са прегърнали от всичките страни това българско село като майка, която се грижи за своята челяд. А надвисналите над него скали, които, чегато час по час искат да паднат, приучават човека от най-ранната му младост да не се бои от никакви опасности. Като земя се спуща от планината река Тополка, прави всякакви криволици и своеволни полукръгове, и шумотевица и гърмеж примамва в своите води малките речици, които със сърдито жуборене бързат към нея и отляво и отясно. Върбите, които са се надвисили над реката, мият своите зелени клонове във водата, а под сянката на тия клонове, които блестят със своята богата зеленина, се крият цели стада патки и гъски. Гъските хладнокръвно стоят на един крак, пощят се и вовират си главите под крилата, а недалече от тях се разхожда гиздавия пролетен хубавец, щъркил със своите алени и дълги крака и със своя ален клюн и търси си някой добив, жаба гущер или замя усойница. По улиците се разхождат кокошки под предводителството на своите горделиви султани петли. Мирно и глупаво стоят по бреговете на Тополка кравите, греят се на слънце, облизват своите измършевели ребра и очакват говедара, който в това също време ходи из къща в къща, дека го черпят с ракия и му дават хляб, сирене, пържена сланина и други подобни ястиета. И той, за да угоди на стопаните, които му дават на ястисия и на питисия, говори: «Вашата крава е чалашкан добитченце, все си пасе. Другите крави се гонят, бодат се, штраклеят, а вашето добитченце си пасе или пасе?» Разбира се, че дядя Петър повтаря тия думи във всяка една къща, а ракийката се излива в гърлото му. Цели пилешки свят и милиони жаби безпокоят със своето цвърчение, пеене и квакане тихата балканска нощ, вятърът си играе над селото. Няма никакво съмнение, че тая разкошна природа не е могла да не подейства и на човек. Но най-хубавият маргатар в тая природа, най-хубавото нейно украшение, което, както ми се чини, една от многото способствало за високото нравствено величие в местния обществен живот, е коприщенската жена. Но колкото хубавица и гиздосия е да е българката въобще, то балканската жена е като трендафил посреди голяма градина. Кунино, Редьовене, Горня и Долна Скравена, Ихтиман и Копривчица се славят с красотата на жените. А последното из тия села и градове е наречено даже от турците Аврат Алън, т.е. женска красота. Черни и тънки като гайтан вежди, бяло и умно лице, високо чело, гиздава снага, живост в движенията, която е свойствена само на южните народи, черна или руса, къдра главица, дълга като куприна коса,
която живописно и привлекателно виси на здравите плешки, мерджанини устни, големи очи и високи и яки гърди. Ето каква е копривчинската жена. Ако вие погледате малко по-внимателно и по-отблизо на тия очи и на това лице, то ще да намерите проста и любяща душа, у която думите никога не противоречат на сърцето и на мислите, а всякога служат като виражение и на едното и на другото. В природата съществува някакъв си сляп инстинкт, някакво си безсъзнателно стремление да бъде разположено всичко така, щото да се харесва на човеците, а балканските планини са създадени само за блаженство. И ето, пред очите ни стърчи копривчица. Южното слънце е съживило вече и балканската природа и донесло е закъснялата пролет. Било утро и слънцето осветявало вече всичкото село, бил празник. Росата още лежала по тревата и блестяла като едър маргатар. От всяка една страна се чували бръмчения от пчели бръмбали, чуроликани и пеени от пиленца, а тия пиленца били цели стада. Гората, която е пълна с благоухание, се представлявала като истинско жилище на самодивите. По въздуха се преносвала миризмата от младите треви и бурени, а восточния вятър разносвал тия миризми по всичка България. А знаете ли какъв е този вятър? Той вятър нежи човеческото чувство и приводи човека в някакво си непонятно блаженство. Ралата вече браздят полетата, от всяка една страна изкачат цели стада овце, крави, кози и цели ергелета коне. Слънцето се търкаля весело на човешките глави, а човека, като погледа как е около него хубаво и мило, моли се и остава с пълна надежда, че и неговия бъден и тежък живот след време ще бъде еднакъв с естествените природни явления. Обичам те, мое мило отечество. Обичам твоите Балкани, гори, сипей, скали и техните бистри и студени извори. Обичам те, мой мили краю. Обичам те от всичката си душа и сърце. Ако ти и да си обречен на тежки страдания и неволи, всичко, що е останало до сега в моята осиротяла душа, добро и свято, всичко е твое. Ти си оная благословена земя, която цъфти, която е пълна с нежности, с сияния и величие. Следователно, ти си ме научила да обичам и да плача над всяко едно човешко нещастие. А това... това е вече много за един човек. И до сега още чувствам възрождението на твоя миризлив зеленчук, който изпълва всичкото пространство, на която и страна да хвърли човек окото си. Аз и до сега чуя песента на славиите, чуроликането на ластавиците. Най-после аз и до сега слушам крехкия глас на българското момиченце, което мете двора с барсалката си и пее своята си народна песенчица. Черней, горо, черней, душе, двама да чернеем, ти за листе, горо, аз за първо либе. В радиоколекция слушахте отказ от Българи от старо време от Любен Каравелов, прочетен от артиста Веселин Мезеклиев.